Интересно какво се случва и с психиката пък на хора, които от месеци наред не са си получавали заплатите, излизат на отчаян протест. Голяма част от тях ги е страх пък да застанете с лицата си пред медиите и се чувстват силни в общия бунт, който предстои. Ако позволите, е страшно, че тези, понеже произвеждат оръжие, е страшно, ако излязат на див протест. Защото отиваме в Сопот при въоръжените работници от ВМЗ в града. Антон Хикемян е при тях. Протестите продължават от септември месец до сега. Тези хора са получили 60 лева. Как се живее с 60 лева и какво предстои днес? Тони, ти си на ход. Добро утро. Добро утро. Добро утро, колеги. Втори ден на ефективни стачни действия в Сопот. Студа не плаши хората. Минус 8 градуса е поне сега навън. Но всички, които са се събрали около мен, благодарим за това, че са тук, защото това, което пък разбрахме, е, че до 8 часа трябва да се запишат за това, че са влезли в завода. Независимо, че не получават заплати, това ще им е надницата, която все някога би трябвало да получат. Безсрочната стачка има една единствена причина и тя се нарича пари. Вие казахте и, че от септември месец не са получавали заплати. За цялото това време тези 2 месеца са получили 60 лева, а авансът за ноември така или иначе все още се очаква. Слушам историите на хората тук. Искахме да се включим от дома на някого, за да покажем наистина как живеят хората с 60 лева. Но една от версиите, които разбрахме, е, че хората се страхуват. Страхуват се да не загубят работата си. И в този регион между Сопот, Карлово и околните села и Калофер дори, това е единственото препитание на хората. Единствените свежи пари, ако изобщо има такива, влизат от ВМЗ Сопот. Говоря си с Антуанета, моя семеничка. Антуанета, как се живее с 60 лева и вярно ли, че токът ви е спрян от 2 месеца? Да, спрян ми и отидах да взема от моята майка, да има 170 лева пенсия, за да ми пуснат тока, за да могат моите деца да живеят, да не е в тъмно. И нямам даже и какво да им дам за закуска. Колко деца имате? 2. На колко години са? В 8 клас е каката, на 1 клас е момченцето ми и няма с какво да ги изпрата на училище. Какво ядете? Какво ядем? Каквото взимаме си от магазина хляб и маргарин, това им мажа за закуска. Съпруг имате ли? Не, сама съм. И даже от социалните, от Червения кръст не са ми дали едно пакетче нещо. Попитах кмета, защо не са ме вписали, не знае. И той не... Защото се водиш на работа? Да. За мен няма помощ. Поне на дърва ли сте? Не, на ток. И как се отоплявате? Отопляваме се, като не изключат, до там сме. С 60 лева, които ви дадоха за 20 месеца. Какво си купихте, какво платихте на по-напред? Нали казах, взимах от моята майка, тя има 170 пенсия, от нея взимах, за да си плата тока. Това е за сега, а другия месец какво ще плата, не зная. 170 имам в първа инвестицион да плащам. Заеми имате. Заем. Всички ли имате заеми? Госпожо, вие как се... Не, аз нямам заем, аз съм Райна. Добре, че синът ми е кадровак. Инак просто не се виждам аз. Това е 60 лева до никъде. Кое да се плати по-напред, кажете? Една от дамите тук извади турбичка с хляб и шарена сол, която днес ще яде всъщност само това. Имаше... Ние не можем да си купим лекарства. Аз съм Нина. Също така с здравето съм много зле и няма. Никой ни дава назаем вече. Вкъщи без ток, пари с лихва съм взела да си плата тока. Спряха го, 2 дни бяхме, имам ученик първи курс, а голямото ми е безработно в момента. Аз също съм довита. Страхуват ли се хората? Страхуват ли се да излезете? Защо тази сутрин, например, нямаше хора, които да ни допуснат до дома си? Защо не ни допуснаха, например, хората до дома си? Ма не ми пречи да дойте у нас. Ей, там живея. Та не ми е проблем. Ако трябва да се върна, да видите как живея. Страхуват ли се хората от това да разказват? Има ли заплахи от това, дали да има протести? Не, в момента не. Наясно сме, че стачката е законна. Не. Всичко е реално, законно. Ние си искаме парите, искаме и работа. Аз влизам за да работя. Но къде ми е работата, къде ми са парите, като съм работила и нощна и да не ви обяснявам и събота и неделя. Димитър Атанасов е председател на Подкрепа. До кога ще бъдат хората на студа, господин Атанасов? Значи, докато се вземем някакви средства. Виждате какви хора. Това са технически грамотни хора. Хора, които могат да работят специална продукция. Аз не мога да разбера. Искам да управляващи да знаят, че тия хора са докарани до ръбът на мизерията. Просто аз съм казал вчера, няма да оставим хората. Ние сме с тях. От всички структури на Катя Подкрепа има регион, федерация, машиностроение и конфедерация. С адвокатите са тук, колегите от КНСБ и ти са тук. Значи няма. Подкрепени сте от всякъде. От вчерашните протести, които бяха и последващите преговори, се стигна до задъне на улица, така или иначе. Какво? Днес ще продължават ли преговорите? Продължаваме преговорите. Беше казано евентуално. С това евентуално нас не ни върши работа и ни нахрани.
Искам да стане ясно. Просто хората са решени, ние сме при тях, с тях сме, няма да ги оставим, продължаваме. 2 милиона и 300 хиляди откъде ще дойдат тогава? Значи, има си хора, трябва да се направят разчети. ВМЗ е още 100% държавно предприятие, така че... Моля? Министър Дилян Димитров нали обясни тук, че там бяхме всичките на това. Юли месец. Ще намери пари, докато приватизират ВМЗ-то, да ни платят всичките заплати. Ето до днеска нищо. Така се Протестирате за първи път 150 милиона задължения на ВМЗ Сопот. Откъде дойдоха накратко? Значи тия задължения, които са на ВМЗ, не са от сега. Тия задължения са натрупани по време на всички предишни ръководства на държавите, защото всички филиали, които бяха продадени от ВМЗ, задълженията на тия филиали бяха прехвърлени към майката или към ВМЗ. Бяха предадени чисти предприятия без абсолютно никакви задължения. Какъв е проблема сега на това предприятие? Проблемът е, че държавата трябва да се ангажира по някакъв начин и да вземе тя политика, монтажа поне на боеприпаси и... Да защити продукцията да защити или какво? продукцията, да. И да защити нашето производство, защото Вярно ли, че има дублираща продукция, която, да кажем, по някакъв начин ви удря в пазара? Абсолютно е вярно. Има частни фирми, които продават същите изделия като нас, откраднати технологии от завода, които са прехвърлени към тях по един или по друг начин. Ще ви дам един пример. Нали пазарна економика? Няма време за примери, но нали пазарна економика? Защо вашето предприятие не е конкурентно способно в този случай? Ами, как да е конкурентно способно, като нашето предприятие не може да дава подкупи за дадени сделки? Ние сме държавно предприятие, всичко се наблюдава. Значи, за да се спечели някаква сделка, играем на търг, примерно държавно предприятие, да играе частна фирма. Частната фирма плаща съответната сума на някой си, който трябва да даде сделката, а нашето предприятие не може да я плати. Добре, познатата схема. Пускаме хората да влизат, защото не искаме да ги решаваме от надник. Последни думи само в кратце. Аз просто от името на всички работещи искам ВМЗ Сопот, ето Вазовски машиностроителни заводи, към нашето правителство, към нашите министри, да обърнат внимание на това предприятие. Защото преди години, когато сме били много добре, ВМЗ всички погледи били към това предприятие и полза за цялата държава. Сега, когато има проблем, трябва да вземат някакви мерки, да помогнат. Така е. С закони, със своя ум, с всичко. Благодаря ви. Благодаря ви, госпожо. Приключваме с нашето включване за сега. Продължаваме да следим темата и как ще се развие днес събитията, дали ще стигне все пак до някакъв консенсус и точна дата, кога ще бъдат изплатени заплатите на хората. Хора без ток посред зима при минус 10 вземат заеми с лихви, за да си платят тока, включително и жената, с която ти ни срещна, на майка на 2 деца. За да завършим, това е едно доказателство за агонията през годините и на това и на други предприятия. Една публикация, която вчера с Ани случайно открихме, готвейки се за темата. 2 работнички от ВМЗ Сопот обявиха гладна стачка. Тук е описано кои са те, а датата е 30.10.2000 година. Ето в такова безвремие се изнизват и животите на тези хора. 30.10.2000 година, дежавю. Същото е.